Здравейте, уважаеми телевизионни зрители! Здравейте, приятели на предаването Новата среща! Ние отново сме заедно и отново идваме във вашите домове с добрата вест за възкръсналия Христос, за онзи, който дойде, даде живота си, но го върна обратно с силата на Божественото възкресение и остана на тая земя чрез присъствието на Святият Божий Дух, за да можем ние, хората, да имаме достъп до Бога. Днес в нашата програма, днес в нашето предаване ще говорим за едни невероятно интересни неща. Затова останете с нас. Днес християните по целия свят най-често са атакувани по един и същи начин, с един и същ въпрос. Защо е необходимо да вярвате в Бог? Защо Бог, който ние не виждаме, вие искате да влезе в нашия живот? Кой се е върнал от отвъдното, за да каже, че има нещо след смъртта? Различни са въпросите и различни са отговорите. Но имаме едно библейско доказателство и това е възкресението на Господ Исус Христос. Освен Него, тук на тази земя много хора са преминавали в отвъдното и са се връщали с цел. И това е да свидетелстват, че вечният живот е реалност, че Божието царство е реалност, че Бог съществува и че един ден ние хората ще застанем пред Него. Днес в студиото на Българска християнска телевизия, в предаването Новата среща, има един човек, който е бил в кома, след това е починал и е преживял невероятни неща, но се е върнал обратно и е възкресен чрез Божията милост и Божията сила, за да свидетелства за това, което е видял в присъствието на Бога. Така че ние приветстваме нашият гостенин Андрей. Ти му кажи фамилията. Андрей Берглезов. Да. Много хора очакват да те видят по Българска християнска телевизия. Много люди ждут увидеть тебя на Българском християнском телевидении. Добро пожаловать. Спасибо. И така ние започваме нашият разговор. Итак, мы начинаем наш разговор. Вие сте в България. Вы находитесь в Болгарии. В една много сгъстена програма. У вас очень туго набитая программа. За първи път ли сте в България? Впервые в Болгарии? Да, первый раз. И какви са вашите впечатления от България, от нашите църкви? Какво производят България, наши църкви? Има ли интерес към Бога? Интерес к Богу есть. Но я думаю, что болгарский народ Аз мисля, че не сильно отличается от русского народа. Не се отличава много от русския народ. У нас много общего. Много общи неща имаме. И я вижу, что славянские народы, они открыты для Бога. Са отворени за Бог. И през тези няколко богослужения, в эти несколько богослужений, аз разбрах, че гладът на българите към Бога отново започва да се завръща. Я понял, что голод болгар к Богу снова возвращается. Я думаю, что этот голод, он всегда был. Мисля, че този глад винаги е съществувал. Просто люди пытаются этот голод чем-то другим утолить. Просто хората се опитват да го залъжат с нещо друго. Но утолить этот голод можно только настоящей пищей. Но да се покрие този глад, да се задоволи този глад може само с истинска храна. Аз
Бях много впечатлен от кратката така автобиография, която се появи в интернет. Огромное впечатление на меня произвела краткая фотография, Биография, которая появилась в интернете. И специално за вашето преживяване с Господа и специално вашата драма при катастрофата. Искам да разкажете малко повече за нашите зрители. Хочу рассказать, чтобы вы рассказали немножко больше для наших зрителей. Но я сам вырос в верующей семье. Аз сам съм израснал в вярващо, семейство на вярващи. У меня папа и мама верующие. Майка ми и баща ми са вярващи. И я с самых детских лет вырос в верующей семье. И аз от най-малките си години, от детство, израснах в семейство на вярващи. Мы ходили в церковь, мы росли. Бяхме в църква, ходихме в църква, растяхме там. И уже в юности своей я просто познал Господа. И вече в младостта си просто познах Господ. И мое сердце тогда уже загорелось что-то делать для Господа. Сърцето ми още тогава се запали да правя нещо, да върша нещо за Господ. И таким образом я поехал на миссионерский труд в Сибирь, на Байкал. И аз се отправих като мисионер в Сибир на езерото Байкал. Там я женился, там родились наши дети. Там се ожених, там се родиха децата ни. И я всегда говорю, это были лучшие годы нашей жизни. И аз винаги казвам, че това бяха най-добрите години на нашия живот. Потому что нет ничего лучшего в нашей жизни, как то время, которое мы посвящаем Господу. Защото няма нищо по-добро от нашия живот, от това време, което ние посвещаваме на Господ. И това, което се случи, а то, що с вами произошло, беше след това хубаво време, така ли? Было после этого времени. Потом... Нет, случай мой, который произошел со мной, он произошел в моем служении. Случай, който стана с мен, стана в моето служение. Как се случи това? Как это произошло? Ну, когда мы приехали туда, в Сибирь, в 89 году, когато отидахме в Сибир през 89-та година, для меня, конечно, было большой неожиданностью увидеть такую большую территорию. За мене беше много неочаквано да видя такава голяма, огромна територия. Деревни, города, и не было церквей. Села, градове, нямаше църкви. И для меня это было необычным. И за мен беше необичайно. И поэтому мы начали тогда эту работу всю, и мы очень много ездили. Затова ние започнахме тогава работата си там. Евангелизировали, проповедовали. Пътувахме, евангелизирахме, проповядвахме. Открывали новые церкви. Отваряхме нови църкви. И поэтому я очень много был всегда в дороге. И много бях на път. Това, че нямаше църкви, се дължи на комунистическото влияние и политиката на комунистическото правителство, нали? Это коммунистическое влияние и политика коммунистического правительства, да? Да. Да. Аз знае, че там много хора са изпращани през годините. Я знаю, что там многие люди като наказание за политическа или верска принадлежност. Для политической или верской принадлежности. Да. Сибирь в основном заселена заключенными. Сибирь основно е населена от бывшие затворници. Еще со времен, царских времен, туда ссылали людей. Още по царско време там са отправили на заточение. И до самого последнего туда ссылали людей. И до края са заточавали там хора. Мой тесть, отец моей жены, тъста ми, бащата на жена ми, он сидел за веру 10 лет. 10 години е бил затворен за вярата. И он 5 лет отсидел на Украине. И 5 години е бил затворник в Украина. И потом его отправили в Сибирь, и еще 5 лет он там сидел. И след това са го изпратили в Сибир и е бил там още 5 години. И в 71 году он освободился. 71 година се е освободил. И как тогда они выразились, коммунисты, без права выезда.
И както комунистите се бяха изразили, без право на излизане, без права переписки, он не имел права переписываться с родными. не е имал право да се кореспондира с роднините си. И как они тогда в то время сказали, до особого распоряжения. И както в него време казаха, до специални разпореждания. И они так и там остались. И така и останаха там. И он сидел за веру. Той е бил затворник за вярата. А большинство ведь, которые сидели за всякие дела, они там и оставались. И имало е много хора, които са били затворници заради най-различни други престъпления и там са си оставали. У нас там есть один город, Гусиноозерск. Има един град там, Гусиноозерск. И он недалеко от монгольской границы находится. И той е недалече от монголската граница. Его построили в 80-м году. Построили са го през 80-те години. 80-те. Живет на сегодняшний день где-то 120 тысяч жителей. Сега там живеят около 120 хиляди жители. Но их заселили в 80-м году. Но в 80-та година са ги заселили там. И его специально, этот город, построили, чтобы поселить туда людей. И този град специално е бил построен, за да заселят там хора. И эти люди были из Москвы. И тези хора са били от Москва. Тогда была Олимпиада 80. Тогава беше Олимпиадата през 80-та И година. Советский Союз хотел показать всему миру, что у них нету бомжей, нету пьяниц, нету бездомных людей. И Съветския съюз искаше да покаже на целия свят, че у нас няма пияници, няма крадци, няма бездомници. И они построили этот город из Москвы, всех их вытащили и переселили туда. И те построили този град и всички тях от Москва са ги извадили и са ги преселили там. Това означава, че Сибир е населен с много грях. Сибир е поселен на очень много греха. Да, очень много. Има огромна нужда от Бог. И огромна е нужда в Господа. И какво правихте вие? Как ви посрещаха тези хора там? Как там вас встречали? Как приемаха веста за спасението? Как принимали весть о спасении? Какво им беше отношението към Бога? Каково отношение было у них к Богу? Но тогда, в 89-м году, когда я приехал, тогава, 89-та година, когато когда только коммунистический строй пал, комунизма точно тогава падна, и люди были очень открытые. Хората бяха много отворени. И они принимали очень хорошо. И те разбираха и приемаха много добре. И поэтому мы могли очень много и делать. Затова и ние можехме много да правим, да вършим. Конечно, за эти годы сейчас люди где-то обожглись на ком-то. Разбира се, през тези години хората така малко са по-опърлени от... Кто-то приехал туда под видом христианства сделать деньги себе. Някои хора са отишли там като мними християни, за да направят, да работят за пари. И поэтому многие люди, конечно, и разочаровались, и на сегодняшний день это сложнее. Затова много хора са се разочаровали. И сега е по-сложно. Но все равно мы можем делать. Мы тогда начали эту работу. Но все пак, ние тогава започнахме тази работа. И мы тогда открыли церковь. И ние тогава отворихме църква. И на сегодняшний день от той церкви, которую мы когда-то открыли, и до сега от тези църкви, които ние открихме там, от миссии Ниеми, от миссия Неемия, где Вальдемар Сардачук когда-то был директором, където някога Валдемар Сардачук беше директор. И оттуда теперь уже начали открывать новые филиалы по всей области. Вече започнаха да отварят филиали. На сегодняшний день уже в Якутии есть церкви. И сега вече има в Якутия църкви. И я сейчас вот в феврале был там. Сега тази година бях в февруари там. Мы посещали эти северные точки. Ние посещавахме тези северни точки. И на сегодняшний день у нас вот по Якутии и Иркутской области у нас 110 церквей. Сега, в днешен ден, по цяла Якутска област имаме 110 църкви. Это вот с того времени, начиная с 0 до 110. Това е за толкова време, започвайки от 0 до 110.
Аз вярвам, че ще стигнете 1100, дай Боже, 100 Я верю, что 200. достигнете 1100, 2200. Конечно, расстояние и численность населения очень маленькая, численность населения, а расстояния очень большие. Естествено, числеността на населението е малко, а разстоянията са много големи. Имате нужда от хеликоптер. Вы нуждаетесь в вертолете. Да, мы сейчас так шуткой говорили, когда я сейчас был там. Ние сега така просто се шегувахме, когато бях там. Потому что есть села, где, может быть, 100 человек только живет. Защото има села, където живеят, може би, само 100 души. И летом туда не проехать, И лятно време до там не може да се только достигне. вертолетом. Само с вертолет. А так нужно ждать зиму, А през зимата, и когда все замерзнет, тогда можно и когато проехать. всичко замръзне, тогава може да Просто се по достигне рекам, до по там. льду. По реките, по леда. Има много блата в тайгата. Много болот там. Да, кругом болото. Да, И това навсякъде осложнява има и много комари също. и много комаров. Да. Да. Осложнение. Как процедирате, брат Андрей, във вашите евангелизации? Как вы процедурите? Как достигате хората Как вы достигаете людей с во время веста за вашей Евангелието? евангелизации? Но одно из сейчас сильно таких больших таких толчков, который идет там по Сибири, у нас риа-центры. Мы работаем с алкоголиками, наркоманами, и у нас есть свои риа-центры. Едно от най-силните неща, които сега се задвижват в Сибир и по цялата област, това са реанимационните центрове. И Имаме реанимационни центрове за алкохолици, за наркомани. И на сегодняшний день у нас 30 риа-центров. И днес ние имаме 33 центъра. На общей сложности, люди, которые проходят реабилитацию, это где-то 700 человек. Хората, които минават реабилитацията, някъде са около 700 души. И поэтому эти ребята, они год проходят реабилитацию, И затова тези момчета, които преминават реабилитация една година, потом они выходят, проходят библейскую школу излизат оттам, полгода, минават през библейско училище половин година и потом едут на открытие новых церквей. и след това отиват да откриват нови църкви. Эти ребята, которые вчера или год назад, 1,5 года назад были где-то на мусорке, А и тези деца, тези момчета, които преди година и половина преди това са били някъде изхвърлени на боклука. и люди очень, когда видят перемены этих людей, кем они были и что Бог с ними сделал, они открываются. И когато хората видят каква е разликата, какви са били тези момчета и какво Бог е направил с тях, те се откриват. Этим и правительство очень открытые. И правителството за това е много открито. Потому что Отворено. я думаю, что и вы понимаете и знаете об этом, что медицина сегодня в этих случаях бессильна что-то сделать. Защото аз мисля, че и вие разбирате, че медицината е безсилна сега в тези случаи и тя също не може да направи И нищо. они это понимают, что это здесь только Бог может что-то И делать. те разбират, че в такъв случай само Бог може да помогне. Целият свят знае за руската водка и как тя действа в Сибир. Весь мир знает русскую водку и как она работает по Сибири. Да. И когато бивши алкохолици започнат да проповядат Евангелието с един променен живот, със сигурност това има влияние и сила. И когда бывшие алкоголики начинают проповедовать Евангелие своей жизнью, в этом есть и сила. Аз вярвам в успеха на една такава мисия. Нека Бог да ви дава сили в усърдието, което имате. Я верю в успех такой миссии. Пусть Господь дает вам силы в это ваше усердие. Спасибо. Уважаеми зрители, ние след малко продължаваме с нашия разговор с скъпоценният гостинен от Русия, от Сибир. И понякога живота е по-суров от всякога.
Всичко около нас сякаш се разпада на парченца. Болката от безизходицата е неописуема. Няма любов, няма пари, няма надежда. Невидими окови са стегнали обръча си около душата ни. И в един такъв момент ние се питаме: тогава на къде? Тогава на къде? За всяко изпитание има изходен път. Обърни поглед към небето и призови Божието име. Молитвата е сила. Молитвата е Божият ключ, способен да отключи и най-непревзимаемата врата. Опитай силата на молитвата. Уважаеми зрители, ние продължаваме вълнуващият разговор с Андрей Берглезов, пастор, който идва от необятна Русия, специално от Сибир, за да сподели с всички нас любовта си към Бога и преживяванията, които има и като служител, и в личен план. Аз съм сигурен, че вие очаквате по-интересното, което се крие в неговото лично свидетелство. Андрей, кое ви дава сила да продължите напред? Андрей, что дает вам силу продолжить дальше? Само личната ви вяра в Господа или това, което сте преживели в среща си с Бога по един по-необикновен начин? Только ваша личная вера в Господа или то, что вы пережили в своей личной встрече во время? Я думаю, и то, и другое. Если и едното, и другото. Потому что одно без другого невозможно. Защото едното е невъзможно без другото. Кажете ми, какво се случи, кога се случи вашата катастрофа? Разбрах, че сте били в автомобилна катастрофа или греша? Скажите мне, что произошло в этой аварии? Я узнал, что вы попали в аварию автомобильную, да? Да, я попал в автомобильную катастрофу, но это было так, что мы собрались в очередную поездку. Да, аз попаднах в катастрофа, но беше когато бяхме запътили за следващото пътуване. Мисионерско? Да, по нашей миссионерской работе. И в той поездке, это было 19 января 1995 года. И това пътуване беше на 19 януари 1995 година. Это был четверг. Беше четвъртък. И мы рано утром собрались в поездку. Мы хотели посетить несколько сел с восточной стороны Байкала. И рано сутринта ние тръгнахме и искахме да посетим 3 села от източната страна на Байкал. И поэтому я попрощался со своей семьей. Затова аз се сбогувах със семейството си. И мы поехали. И ние потеглихме. И к вечеру мы приехали в первое село. Вечерта ние пристигнахме в първото село. Провели там служение. Направихме там служба. И сразу в ночь уехали в следующее село. И вечерта отново тръгнахме в следващото село. Мы приехали в следующее село поздно ночью, остались там ночевать. Късно през нощта пристигнахме в следващото село, останахме да нощуваме там. И следующий день мы провели целый день в этом селе. И на следния ден проведахме целия ден там. Это село уже побольше, и там церковь была уже больше. Това село е вече по-голямо и църквата беше по-голяма. Поэтому мы целый день там провели. Затова ние цял ден бяхме там. И мы переночевали. И не пренощувахме. И рано утром 21 января, это была суббота, мы поехали в следующее село. И рано на сутринта, на 21 януари, беше събота, ние се отправихме към следващото село. Это село Баргузин. Селото се казва Баргузин. И она находится от Байкала 60 километров. И се намира на 60 километра разстояние от Нужно Байкал. просто в тайгу заехать. В тайгата, навътре.
И мы приехали туда, это было где-то 9:30 утра. И ние пристигнахме там някъде около 9:30 сутринта. Мы провели там служение. Там проведохме служба. Потом надо было еще некоторые вопросы чисто миссионерской этой церковной работы решить. След това трябваше да решим някои чисто мисионерски и църковни дела. Потом мы вместе пообедали, и в 4 часа после обеда мы собрались в обратную дорогу. Заедно обядвахме и някъде около 4 часа се запътихме обратно. Местные жители хотя просили, чтобы мы остались на ночь. Местните жители ни молиха да останем през нощта. Потому что в тайге там зимой в ночь ехать в тайгу опасно. Защото нощно време през зимата да се пътува през тайгата е опасно. А здесь еще шел очень сильный снег. И имаше много силен сняг. И это делало дорогу еще сложнее. И това правеше пътя още по-сложен. И они просили, чтобы мы остались на ночь. И те ни молиха да останем през нощта. Но мы хотели ехать, потому что мы хотели проехать всю ночь, чтобы утром быть дома на служении уже в нашей Но ние церкви. искахме да пътуваме, за да пътуваме през цялата нощ и на сутринта да бъдем на служение в нашата църква. И у меня со мной были еще 2 брата. С мен имах още 2 брата. И то, что мы уже эти все дни такие насыщенные были, мы очень уставшие уже были. И тъй като дните бяха много наситени с работа, много бяхме изморени. И я сказал им, я говорю, вы устраивайтесь, ложитесь, спите, сколько я смогу, буду ехать, и потом мы поменяемся. И аз им казах, лягайте, спете, аз колкото мога ще шофирам, а след това ще се сменим. И я думаю, что мы, наверное, из села еще не выехали, они уже спали. И аз смятам, че още не бяхме тръгнали и излезли от селото и те вече спяха. И вот так мы потихоньку по тайге проехали, наверное, 20-23 километра. И така ние бавно по тайгата минахме около 20-23 километра. И дорога уже шла вниз, к Байкалу. Пътя вече се спускаше надолу към Байкал. И я увидел, как навстречу мне ехали 2 машины. Я увидел свет от этих машин. И аз видях как насреща ми вече се движеха 2 коли. И аз видях светлините на тези коли. И я поэтому съехал немножко с дороги, чтобы мы могли разъехаться. И затова малко се отклоних от пътя, за да можем да се разминем. И мы с первой машины очень хорошо разъехались. И с първата кола много добре се разминахме. Но то, что снег, он весь полетел в воздух, и я пару секунд не мог ничего видеть. Но снегът просто полетява във въздуха и аз няколко секунди нищо не можех да виждам. И прежде чем этот снег улегся, произошел удар. И преди този сняг да се слегне, стана удара. Мы потом после уже поняли, что второй он был пьяный, и он ехал просто посреди дороги. И по-късно разбрахме, че втория, който е бил отзад, е пътувал по средата на пътя, бил е пиян. И то, что я съехал немножко так в сторону, он зацепил нашу левую сторону. И тъй като аз бях отбил малко на страна, той просто хвана така лявата ни страна. Он от этого удара оторвал наше переднее колесо. От този удар откъсна нашето предно колело. И от этого удара оторвало его передние колеса. И се откъснало и неговото предно колело. И он перелетел так через нас. И така той прелетя над нас. Он крышу сорвало нашу. Откъсна покрива на колата ни. И панелью приборов рулем меня вдавило в сиденье машины. И панелите с приборите и волана ме притисна към седалката. Мои педали оказались под сиденьем. Педалите се оказаха под седалката. И когда уже мы слетели с дороги и все утихло, И когато вече ние излетяхме от пътя и всичко утихна, я был в сознании, в шоковом состоянии, я не чувствовал никакой боли. аз бях в съзнание, шоково състояние, не чувствах никаква болка. И моя первая мысль была, что с моими братьями. И първата ми мисъл беше за моите братя. Я увидел, как они один, потом второй, они вышли из машины. Аз видях как първо единия, после втория излязаха от машината, от колата. И я понял, что с ними все в порядке. И аз разбрах, че всичко е наред с тях. И когда я начал шевелиться, чтобы выбраться из-под руля, чтобы вылезти из машины, И когато започнах да се измъквам изпод волана, за да изляза от колата, моя левая нога повисла в воздухе, она здесь сверху была переломана. левия ми крак
увиснал във въздуха, беше счупен отгоре, горната част. И я попросил, чтобы они меня вытащили. И аз ги помолих да ме измъкнат. И они меня вытащили, положили на снег. Те ме измъкнаха, поставиха ме на снега. И они начали молиться, чтобы приехала быстро другая машина. И започнаха да се молят, за да дойде по-скоро друга машина, друга кола. И она приехала, и мы поехали обратно И в тя больницу. дойде. И ние обратно се върнахме нататък, откъдето бяхме дошли. Мы приехали в больницу. Ние стигнахме до болницата. Меня положили на носилки. Поставиха ме на носилката. Медсестры обступили вокруг меня и сказали, а мы ничего делать не будем. Медицинските сестри ме обградиха и казаха, нищо не можем, няма да правим. Потому что врачи все были дома. Защото всички лекари бяха по домовете си. И они сразу отправили за врачом. И те веднага отидоха да търсят лекар. Когда уже после врач пришел, и он установил, что я еще жив, но они уже не могли ни пульса, ни прощупать ничего. Когато по-късно лекарът дойде, установи, че нямам пулс, все още съм жив, но нямам никакъв пулс. И последнее, что я еще пережил, такое, что я мог помнить, или я помню, как медсестры схватили носилки, и они побежали так по коридору со мной в операционной. Это было последното, което помня от този момент е как медицинските сестри хванаха носилката и побягнаха по коридора към операционната. И я потерял сознание. И загубих съзнание. Но потом уже врачи мне это рассказали, медсестры. След това вече лекарите ми разказваха това. Медицинские документы, которые я получил потом. Медицинските документи, които по-късно получих. Они бежали со мной в операционную. Те са се втурнали с мен в операционната. Начали меня очень быстро готовить к операции. И много бързо започнали да ме подготвят за операция. И они меня вскрыли. И са ме отворили. И когда они меня вскрыли, то врач пришел в ужас. И когато са ме отворили, лекарът е изпаднал в ужас. То, что меня рулем вдавило в сиденье машины. Това, че волана се е набил в корема му. От этого оторвало все мои внутренности. Е разкъсал всичките му вътрешности. Порвало диафрагму, селезенку, желудок. Разкъсало е диафрагмата, далака, стомаха. И все мои внутренности улетели сюда под сердце. И всичките ми вътрешности бяха отишли под сърцето. 3 литра крови было уже в моем животе с порванными моими внутренностями. Имаше 3 литра кръв, смесени с вътрешностите ми, с разкъсаните вътрешности. И в больнице не было новой крови вливать в меня. И в болницата нямаше нова кръв, за да ми приливат. И врач отправил медсестру, она просто побежала в поселок, из дома в дом искать донора. И лекарът е изпратил медицинската сестра да тича от дом в дом, от къща в къща да търси донор. И они пока вытащили внутренности мои. През това време те са извадили вътрешностите. И начали вычерпывать эту кровь. И започват да изчерпват тази кръв. Процеживать ее и обратно вливать в мои вены. Да я филтрират и обратно да я наливат в вените. Но они не смогли так чисто обработать эту кровь. Но те не са можели толкова чисто да обработят тази кръв. И через пару минут мое сердце остановилось. И след няколко минути сърцето спира. Моето сърце спира. И они установили, что со мной все кончено. Они сложили это все обратно, закрыли меня на 4 шва, переложили на носилки. И те просто установяват, че с него всичко е свършено, затварят го с 4 шева и слагат трупа на носилката. Они переложили меня на носилки, накрыли простыню. Поставят ме на носилката, покриват ме с чаршаф. Вынесли меня в другую комнату, там я должен был еще 2 часа отлежаться. Изнасят ме в другата стая, трябвало да отлежа още 2 часа. И потом дальше меня в морг. И след това да ме прехвърлят в моргата. Ну так остановилась моя жизнь. И така спря моя живот. През това време? В это време? Ти беше в черна дупка. Ты находилась в какой-то черной дыре?
Нет, я в этот момент, когда мое сердце остановилось, я не чувствовал, что я мертвый. Когато сърцето ми спря, аз не чувствах, че съм мъртъв. Я просто почувствовал, как я вышел из своего тела. Почувствах как просто излизам от тялото си. И это было так естественно, как будто я из комнаты вышел. И това беше толкова естествено, като че ли излизам от стаята. Я начал подниматься наверх. Започнах да се вдигам нагоре. Я дошел до потолка, я прошел через него, он мне не Достигнах мешал. до тавана и аз преминах през него, той не ми пречеше. Я прошел через следующий этаж, через крышу больницы, и она мне не мешала. Преминах през следващия етаж, през покрива на болницата, не ми пречеха. И в один момент я оказался сверху больницы. И в един момент се оказах отгоре над болницата. Я посмотрел вниз, и опять мне ничего не мешает. Ни стены, ни крыша, ничего. Погледнах надолу и отново нищо не ми пречеше. Нито стените, нито покрива, нищо. Я вижу свое тело, Виждам тялото си, врачи вокруг него, лекарите наоколо и они пытаются с моим телом что-то сделать. и те се опитват да направят нещо с тялото ми. Электрошок, массаж сердца, искусственное дыхание. Електрошок, масаж на сърцето, изкуствено дишане. Они хотели меня вернуть обратно к жизни. Те искаха да ме върнат обратно към живота. Но на тот момент у меня такая мысль была, что они хотят с моим телом. Но в този момент аз имах такава мисъл в себе си. Какво искат да правят с моето тяло? Я не хочу назад. Аз не искам да се връщам назад. Мне здесь так хорошо, мне ничего не болит, и я не хочу назад. Толкова ми е добре тук, нищо не ме боли, аз не искам да се връщам. И в этот момент я вдруг слышу пение. И в този момент аз изведнъж чух пеене. И оно шло со всех концов. И то се носеше от всички страни. Оно шло спереди, оно шло сзади, Идваше отпред, отзад, сверху, снизу, отгоре, отдолу, справа, слева, отдясно, отляво, со всех сторон. от всички страни. Я не смогу описать это пение. Няма да мога да опиша това пеене. Я здесь на земле такое пение не слышал. Тук на земята не съм чувал подобно пеене. Это просто небо все поет. Това просто когато небето пее. Это Цялото. просто чудесно было. И това беше просто чудесно. И я оторвался от больницы, на свой взгляд, и начал смотреть по сторонам. Думаю, кто же здесь еще может петь? И аз се огледах настрани и си мислех, кой може тук все още да пее. Я так посмотрел перед собой вдаль. Погледнах пред себе си, в далечината. То есть пение шло из других концов. Пеенето се чуваше и от другите страни. Но я так, посмотрев вдаль, увидел перед собой большую-большую толпу людей. Но аз така погледнах напред в далечината и видях голяма тълпа хора. И они были в белых блистающих одеждах. И те бяха в бели блестящи одежди. И они мне шли навстречу, и они тоже пели. И те идваха към мен, приближаваха се и също пееха. И когда они так подошли близко, наверное, метра 2-3 от меня, И когато се приближиха близо, така около 2-3 метра от мен, вдруг из этой всей толпы отсоединяется молодая девушка, и она начинает идти ко мне. изведнъж от цялата тая тълпа се отделя едно момиче и се приближава към мен. И в этот момент, что она идет ко мне, я смотрю так на нее, и я ее вдруг узнаю. И в този момент аз гледам така към нея и изведнъж я познавам. Это была девушка из нашей церкви, Това беше момиче от нашата църква, которую мы похоронили 2 месяца перед моей аварией. което ние бяхме погребали 2 месеца преди моята катастрофа. И она тогда болела белокровием, лейкемия, И тя тогава боледуваше от левкемия, ей было 17 лет. беше на 17 години. И когда мы ее похоронили, И тогава ние бяхме погребали. а через 2 месяца моя авария, А след 2 месеца моята катастрофа. и я ее узнаю. И аз я познавам. Она подходит совсем вплотную ко мне, Тя съвсем се приближава към мен. тоже в этой белой блистающей одежде, сияет в лице. Също в тая бяла, блестяща одежда, сияе в лицето. И берет меня за руку. И ме хваща за ръката. И в этот момент, где она меня взяла за руку, все перестали петь. И в момента, когато ме хвана за ръката, всички престанаха да Наступила пеят. тишина. Настъпи тишина. И она мне так смотрит в лицо И тя така ме поглежда в лицето и говорит: Андрей, ты тоже здесь? и казва: Андрей, ти също ли си тук? Я говорю: да. И аз казвам: да. Она говорит: как это здорово. А тя казва: колко е хубаво това. И в этот момент они опять начинают все петь. И в този момент всички отново започват да пеят. Было такое чувство, как будто все небо пришло меня встречать.
Имах такова чувство, като че ли цялото небе идва да ме посрещне. И я всегда говорю, ни одного президента здесь на земле не встречает, как нас там будут встречать. И аз винаги казвам, нито един президент не е бил посрещан тук на земята така, както нас ще ни посрещат там. Сам Иисус придет нас встречать. Сам Исус ще излезе да ни среща. И это так здорово. И това е толкова прекрасно. И здесь они начинают петь, и момент, и я над нашим городом. И те започват да пеят и в този момент аз се намирам над нашия град. Нету больше времени, нету расстояния. Няма повече време, няма разстояние. И я оказался над домом, где эта девушка жила. И аз се оказах над дома, където живееше това момиче. Ее мама, брат и бабушка тогда жили еще в этом доме. Майка и брати и баба и също живееха тогава в този дом. Это 9-этажный дом на 7-м этаже. Това е 9-етажен блок на 7-ми етаж. И я сверху дома, и я смотрю вниз, и опять мне ничего не мешает. И отгоре надолу поглеждам и отново нищо не ми пречи. Опять я вижу все, что происходит в квартире. Пак виждам всичко, което става в стаята, в апартамента. И я вижу, как мама этой девушки сидит в зале, в кресле. Виждам как майката на това момиче седи в кресло в залата И плачет. и плаче. И она так облокотила голову на руки. И така се облакатила и подкрепя главата си с ръце. И я вижу, как слезы капают прямо на пол. И виждам как сълзите й падат направо на пода. Я так смотрю на это все, Така гледам всичко това. и вдруг я слышу голос, который пронзал всю Вселенную. И изведнъж чувам глас, който пронизва цялата вселена. В этом в голосе чувствовалась сила, власть, но в то же время любовь. В този глас имаше сила, власт, но в същото време и любов. И от этого голоса нельзя было скрыться нигде, ни там наверху, ни здесь на земле внизу, ни под землей. И от този глас не можеше да се скриеш никъде. Нито нагоре на небето, нито на земята, нито под земята. Я сразу понял, что этот Бог теперь со мной говорит. Аз веднага разбрах, че Бог говори, Бог ми говори. Здесь не надо было объяснений. Нямаше нужда от обяснения. Здесь все было ясно, Всичко понятно. беше ясно. И он начал задавать мне вопросы. И той започна да ми задава въпроси. Первый вопрос был, что она делает? Първият въпрос беше, какво прави тя? Я так растерялся, я говорю, Господи, плачет. Аз така се обърках, казвам, Господи, плаче. Мне казалось, зачем здесь вопросы, здесь же видно, что она плачет. Струваше ми се, че няма нужда от въпроси. Защо са въпроси? Вижда се, че плаче. Второй вопрос был, зачем? Вторият въпрос беше, защо? Я не нашел ответа. Каждый ответ был просто глупостью. Не намерих отговор. Всеки отговор беше просто глупост. Я просто промолчал. И просто си премълчах. Следующий вопрос был, неужели вам больше делать нечего, как сидеть и плакать? Следващия въпрос беше, нямате какво друго да правите, освен да седите и да плачете. Я тоже промолчал. Също премълчах. Но он продолжал говорить Но той продължаваше да говори. и сказал, что я хочу тебе что-то показать, теперь посмотри. И каза, аз искам да ти покажа нещо, сега погледни. Я поднял свой взор с этого дома и так посмотрел вдаль, и под собой я увидел весь наш город. Аз вдигнах поглед и погледнах в далечината така и видях под себе си целия град, наш град. Прямо с середины города начиналась широкая дорога. Направо от средата на града започваше широк път. И она так поднималась наверх, шла поверх города, Той се издигаше нагоре, минаваше над града, поворачивала так влево и пропадала за горизонтом. завиваше наляво и изчезваше зад хоризонта. Посмотри на эту дорогу, сказал он. Погледни този път, каза той. Я посмотрел на нее, она была забита людьми. И аз погледнах този път, беше претъпкан с хора. Казалось, что если бы кто-нибудь еще один захотел бы поместиться на эту дорогу, ему бы всех пришлось расталкивать, так полно было. Струваше ми се, че ако още един човек се качи на този път и излезе, ще трябва да разбутва хората, за да може да се провре през тях. И опять вопрос. И отново въпрос. Ты знаешь, куда ведет эта дорога? Знаеш ли на къде води този път? Я говорю, Господи, знаю, эта дорога ведет в ад.
И аз казвам, Господи, знам, този път води към ада. Посмотри еще раз назад, сказал он. Погледни още веднъж назад, каза той. Я посмотрел опять на город, и я увидел еще одну дорогу. И аз погледнах още веднъж към града и видях още една пътека. И она тоже начиналась с города. И тя също започваше от града. Но она была узкой тропинкой. Беше тясна пътека. И она начиналась так, шла тоже наверх города. Тя също се издигаше нагоре. Поворачивала так вправо, и все выше, выше, и уходила под облака. Завиваше така надясно и все по-нагоре и излизаше над облаците. Посмотри на эту дорогу, сказал он. Погледни този път, каза тя. Я посмотрел на нее, и там увидел тоже людей. Аз погледнах и там видях също хора. Но их было так мало. Но толкова малко бяха. Я их не считал. Не ги броях. Но их было очень мало. Но те бяха много малко. И опять вопрос, и эту дорогу ты тоже знаешь. Отново въпрос, този път ти също познаваш. Я говорю, Господи, знаю, эта дорога ведет к Тебе в небеса. И аз казвам, Господи, знам, този път води към Тебе в небесата. И он продолжал и сказал, твоя миссия на этой земле не закончена, ты пойдешь назад. И той продължи и каза, твоята мисия на тази земя не е свършена. Ти ще се върнеш назад. И здесь момент, и я опять в своем теле. И в този момент аз отново се намирам в тялото си. Я открыл глаза. Отварям очи. Все темно, я чем-то накрыт. Всичко е тъмно. Аз съм покрит с нещо. У меня не было чувства, что я был мертвый. Нямах чувство, че съм мъртъв. И моя первая мысль была, что со мной, где я? Първата ми мисъл беше, какво става с мен, къде се намирам. Я был в аварии, я был в больнице, но почему все темно? Имаше катастрофа, бях в болницата, но защо всичко е тъмно? Почему я закрыт? Защо съм покрит? И в этот момент кто-то снимает простынь с моей головы. И в този момент някой сваля чаршафа от главата ми. Это был один из медиков. Беше един от медиците. Они кого-то там искали. Търсиха някого там. И вот представьте себе его состояние. Представете си състоянието му. Я просто увидел как руку, которая держала эту простынь. Видях как ръката му, която държеше този чаршаф. И наши глаза встретились. И очите ни се срещнаха. И я увидел, как пальцы разжимаются, эта простынь упала, а он просто убежал. И аз видях как пръстите се разтварят, чаршафа падна и той просто избяга оттам. И меня обратно в операционную унесли. Обратно ме върнаха в операционната. Это надо было так все быстро делать. Не делали укол наркоза мне сюда. Трябваше много бързо всичко да се прави. Сложиха ми упойка в ръката. И прежде чем я уснул, я увидел, как они меня опять вскрывали. И преди да заспя отново, аз видях как ме отварят отново. И им надо было внутри все в порядок наводить. Трябваше да приведат в ред моите вътрешности. И когда все было готово, меня отправили в реанимацию. И когато всичко беше готово, ме прехвърлиха в реанимацията. И вот две недели шла борьба за мою жизнь. И 2 седмици се водеше борба за живота ми. Моей жене врач сказал, что я жить не буду. На жена ми, на съпругата ми, лекаря каза, че няма да живее. Потому что они слишком много органов удалили. Защото са премахнали от мен твърде много органи. И они сказали, что такие люди не живут. И те казват, че такива хора не живеят. Я пролежал 1,5 месяца в больнице. Пролежах месец и половина в болницата. Потом меня заковали в гипс, мою сломанную ногу. След това ме сложиха в гипс заради счупеното ми крак. И ме отправиха в къщи. Еще дома месяц в гипсу, потом его сняли. Още месец пролежах в гипс в къщи, след това го махнаха. И 1 июня, через 4 месяца после моей аварии, И на 1 юни, 4 месеца след аварията, я своими ногами опять пришел в свою церковь. аз на своите крака отново се върнах в църква. И я опять начал служение. И започнах отново да служа. Никто не верил в это. Никой не вярваше в това. Врачи приезжали так один за другим посмотреть, реально ли это. Лекарите един след друг идваха,
за да видят реално ли е това. И я живу. Аз живея. Я могу делать свое служение. Мога да върша своето служение. А какви органи са отстранени от вашия организъм? Какие органи отстранени? Меня удалили ободочную кишку. Значи, махнате черво, аз не знам как се превежда това, но едно черво, което е над стомаха, минава. Большой сальник. Това също не мога да го преведа. Желудък. Черво, част от червото, целият стомах. Селезенку. Далака. И диафрагму зашли, там дыра такая была. И дупка в диафрагмата. Явно Бог използва това ваше преживяване, за да говори на хората по един своеобразен начин. Видно, что Господь использует это ваше переживание, чтобы говорить людям как-то специально, особо. Предполагам, че много хора са били докоснати от това свидетелство през годините. Я думаю, что много людей были тронуты от этого свидетельства. Но я везде, где я бываю, и я во многих странах сейчас бываю, Навсякъде, където ходя, аз сега ходя по много страни, я везде говорю о том, что есть жизнь за гробом. навсякъде казвам, че има живот след смъртта. Я думаю, что это тема, которая сегодня интересует всех людей. И аз смятам, че това е тема, която днес интересува всички хора. Верят они в Бога, не верят. Дали вярват или не вярват в В Бог. разных религий. Хора от разни религии. Да, я был среди буддистов, индуистов, мусульман, Бях сред буддисти, хиндуисти, мюсюлмани, христиане. християни. Некоторые называют себя атеистами. Някои се наричат атеисти. Но всех интересует эта тема, существует ли жизнь за гробом. Но всички тях ги интересува тая тема, съществува ли, има ли живот след смъртта. И поэтому я везде говорю, что жизнь за гробом, она реальна. И затова аз навсякъде казвам, че живота след смъртта е реален. И мы будем жить вечно. И ние ще живеем вечно. И это от нас не зависит. И това не зависи от нас. Мы можем верить, мы можем не верить. Можем да вярваме, може и да не вярваме. Но хотеть или не хотеть, это от нас не зависит. Да искаме или да не искаме, това не зависи от нас. Это Бог так решил. Бог е решил това. И мы будем жить вечно. И ние ще живеем вечно. Вот только вопрос, где мы эту вечность проведем. Въпрос е къде ще проведем, къде Либо ще там, живеем. либо там. Или горе, или долу. Аз искам брат Андрей да се обърне към камерата и да направи да изпрати конкретно послание до зрителите. Обратил се в камеру и отправить свое послание зрителям. И бих се радвал, ако има една специална молитва за хората, които стоят там. Я бы был рад, если отправите специальную молитву И искат за эти люди, которые там смотрят. И искат да се помирят с Бог. И хотят, чтобы они да го открият с Богом, за своя чтобы живот. они открыли себя, Его в своей жизни. Но я хочу сегодня сказать о том, что Бог дал нам жизнь на этой земле. Искам днес да ви кажа, че Бог ни е дал живот на тази земя. 20, 30, 50 или 90 лет. 20, 30, 50, 90 години. Но это время, которое мы должны приготовиться к вечности. Но това е време, през което ние трябва да се приготвим за вечността. И нам нужно использовать это время. И ние трябва да използваме това време. Если мы закроем свои глаза на этой земле, то все будет кончено. Ако ние затворим очите си на тази земя, всичко ще е свършено. Поэтому нам нужно использовать, пока мы живы. Затова ние трябва да използваме момента, докато сме още живи. И многие спрашивают о том, что как же я могу это сделать? И много ме питат, как мога да направя това? Я всегда говорю о том, что я могу вам помочь. Винаги им казвам, аз мога да ви помогна. Решить этот вопрос. Да решите този въпрос. Но сначала я хочу задать два вопроса вам, дорогие слушатели. Но отначало, първо искам да ви задам два въпроса, скъпи слушатели. Первый вопрос.
Първия въпрос. На какой дороге вы сегодня находитесь? На кой път се намирате днес? На этой широкой или на узкой? На широкия път или на тясната пътека? На одной из них вы точно сегодня находитесь. На един от тези два пътя вие се намирате непременно. Многие часто хотят быть где-то посередине. Много искат да бъдат някъде по средата. Но нету третьей дороги, есть только две. Но няма трети път, има само два пътя. Либо там, либо там. Или там, или там. Где вы сегодня находитесь? Къде се намирате днес? Второй вопрос. Втория въпрос. Поймите меня правильно, я вам это не желаю. Разберете ме правилно, не ви го пожелавам. Но это может случиться. Но това може да се случи. Тогда, 19 января, уезжая из дома, Тогава, на 19 януари, излизайки от къщи, я никогда не думал, что я больше не вернусь домой. аз никога не си бях помислил, че няма да мога да се върна повече в къщи. Я был молодой, мне было 27 лет, Бях млад, 27 годишен, но это случилось. но това се случи. И здесь второй вопрос. И тук идва втория въпрос. Если ваше сердце сегодня остановится, Ако вашето сърце спре днес, куда вы уйдете? къде ще отидете? Вы куда-то уйдете. Някъде ще отидете. Либо туда, либо туда. Или горе, или долу. И нас никто не будет больше спрашивать. И никой няма да ни пита Мы повече. пойдем туда. Ние ще отидем там. И я, и ты мы Аз- будем жить вечно. Аз и ти ще живеем вечно. И поэтому я хочу спросить, где ты проведешь свою вечность? И затова аз искам да те попитам, къде ще проведеш вечността си? Если ты хочешь сегодня уйти с этой широкой дороги, я хочу помочь тебе. Ако ти искаш днес да слезеш от този широк път, аз мога да ти помогна и искам да ти Мы помогна. можем вместе с тобой помолиться. Ние можем да се помолим заедно с тебе. Может быть, ты думаешь, я никогда не молился, я даже не знаю, как это сделать. Може би си мислиш, че аз никога не съм се молил, дори не знам как да го направя. Но это не страшно. Но това не е страшно. Самое главное, чтобы ты хотел. Най-главното е да искаш. Я могу помочь тебе. Аз мога да ти помогна. Но ты должен эту молитву повторить за мною. Но ти трябва тази молитва да я И повториш. повторить ее вслух за мною. Да я повториш на глас след мен. Я не смогу это сделать за тебя. Аз няма да мога да го направя Ты должен вместо это тебе. сам сделать. Ти трябва да го направиш сам за себе Ты си. должен лично сам прийти к Иисусу. Ти трябва сам лично да отидеш до Исус. И поэтому, если это зов твоего сердца, И затова, ако това е зовът на сърцето ти, давай мы помолимся вместе. нека да се помолим заедно. Я буду молиться медленно, а ты можешь повторить эту молитву за мной. Аз ще се моля бавно, а ти можеш да повториш тази молитва след мен. Закрой свои глаза, склони свою голову пред Господом Затвори очите си, склони главата си пред Господ и повторяй за мной. и повтаряй след мен. Господь Иисус, Господи Исусе, я прихожу к Тебе, аз идвам пред Теб, такой, как я есть. такъв какъвто съм. И я свою жизнь отдаю Тебе. И аз предавам целия си живот на Теб. Я оставляю широкую дорогу. Аз оставям широкия път. Прости меня, что я до сих пор шел этой дорогой. Прости ми, че до сега, до този момент аз вървях по този Я път. оставляю эту дорогу. Аз напускам този път. Я ухожу с нее. Аз слизам от него. Дьявол, я отрекаюсь от Тебя. Дяволе, аз се отричам от Тебе. Я больше не принадлежу Тебе. Вече не принадлежа на Теб. Иисус, прости Иисус. меня. Исус, прости ми. Прости мои грехи. Прости греховете ми. Я иду к Тебе. Аз идвам при Теб. И я хочу идти Твоей дорогой. Аз искам да вървя по И я Твоя хочу път. принадлежать Тебе. Искам да принадлежа на Теб. Благослови меня Благослови ме и помоги мне и помогни ми идти до конца, да вървя до край, чтобы вечность провести с Тобою. за да проведа вечността с Теб. Спасибо Тебе за это, Благодаря Ти за что това, Ты меня принимаешь, че Ти ме приемаш, что Ты меня простил. че Ти си ми простил. Ты мой Бог, Ти си мой Бог и я Твое дитя. и аз съм Твое дете. Аминь. Амин. Я желаю вам, дорогие слушатели, Аз ви пожелавам, чтобы вы скъпи оставались на слушатели, этом пути. да оставате на този път. И там в небесах мы точно с вами увидимся, И там в небесата, вярвам, че ще се видим, потому что я пойду туда. защото аз ще отида на там. Мой дом там. Думът ми се намира там.
Я буду ждать вас. Аз ще ви чакам. Благословения вам. Благословения на всички. Брат Андрей, и ние те благославяме в името на Отца и Сина и Святия Дух. Мы тоже благословляем Тебя во имя Отца, Сына и Святого Духа. Благодаря, че отдели от скъпоценното си време Спасибо, благодарю Тебя. Да отвориш сърцето си и да дадеш Твоето свидетелство на българите. Времени, чтобы поделиться с болгарами своим свидетельством. Ние ще се молим и ще очакваме при следващата визита да дойдеш отново. Мы будем молиться и будем ждать твой следующий визит. Спасибо. Бог да ти благослови. Благословения вам. Уважаеми зрители, с нас беше пастир Андрей Берглезов от Сибир, Русия, носещ в себе си топлината и светлината на Божието присъствие, което е най-невероятното нещо на този свят. То не може да се замени нито с пари, нито с луксозен живот, нито с комфортни сгради и апартаменти, нито с каквото и да е нещо под слънцето днес. Божието присъствие таи вечността в себе си. Нека да останем с усещане за вечност. Нека да останем с глад за среща с Бога. И нека това, което чухме, да отвори по-широко нашия духовен кръгозор и ние да видим очертанията на Господ Исус Христос в силата на това свидетелство. Благославяме ви в името на Отца и Сина и Святия Дух. Нека Той да бъде с вас, с домовете ви и да носи Божието присъствие в животът ви и да ви направи щастливи на земята и сигурни за вечността. Амин.